Вътрешно като застанете не са отрупвате едни и същи прозорци, търсете цялата дължина на девета. Тоест, дори те да са пресекли долния ъгъл, да кажем, имаме шанс отгоре да ги засечем по линия. Разгръщайте се, първите пристигнали държат прозорците. Напълно е възможно. Ако пристигна там и ги виждам, че пресичат, аз да спра и да почна стрелба от тая страна 10 метра 15 от сградата, през нея. Вие не спирате. Почна аз спрали или някой пред вас спрели, зелените не спират. Залепете се за прозорци и почвате да проникнете вътре в сградата, окей? Готови ли сме? Не ги снима. Имаме ли нещо друго да добавим? Някакви въпроси относно? Връщате, тихо! Връщате се на... Марио, тихо! Връщате се на първоначалните си места, къде сте били и си съпорвате екипите. Ако нещо се случи, имаме десен фланг, централен и ляв фланг. Няма да се обозначаваме по цифри. Ако нещо ни се случи с станциите и решим, че искаме да сменим стратегията, просто ще движат изцяло фланговете. Тоест, като кажа, че десен фланг трябва да се преместне някъде, ви се самоорганизирате вътрешно. Така, деня е прекрасен, последна игра за годината. Искам, няма значение предните игри, какво се е случвало. Искам максимално от себе си, никакви спирания за яденето, за такива работи. Ще ядете до вечера, се тая. Това те си остава без почивки и прочее. Максимално даваме от себе си и ги разгромяваме тотално. Борко, стреля ли пистолета? Да, тук може през това. Един път. Да. Едно! Старт! Давай, тепа. Дарен. Влизат оттам. Еми, те да знам стрелят, ма. Момчета спят, ще мина. Държете станция между 4 и 9. Еми, те да знам стрелят, ма отвътре. Излизат жълчи от 9-та, Венко. Вътре! Венко, вътре пълно са жълто. Всеки би някой пред мен да ми. Няма чисто. Не пак чисто. Това е Зелян Калашник. Това е буквално за снимка. Между с тебе една снимка нямам, брат. Един-двама в гората и искат там как се казвате, Джедемовата за радио дали му. Мутко, за кой да ти мина. Гората е. Идват отгоре. Аре бе, брат. О. Чувак, игра, брат.
Аз сектир не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Елате ти го стак, слезай! Слезай! Седих един. Долу е. Долу е, долу е. То при малко я... Danger zone. Wow. Аз се опасих, брат, не знам за тебе. Наши умират там. Не там гранатата! Виждам. Трябва не да, че има много тук жълти. И идват още. Убийцу. Става така. Аджи го някакво секунди се накарча, бях се усетил. По едно време и дойде. О, мой дом, станцията вика, вика сине. Той пее и той... Не, на едно момче той го търсиш. Малка му сине. Добър ден. Ма то мина поне половин час. Разбира за това се разбра. И Венко вика, вдигнали сме я, но не ни. Няма въздуха и по-едно време как... Виж точка така си. А тук как имаме точка влако?